Така, чувствам се като някой стример, но какво да се прави? Почваме, пускайте интрото. Здравейте и добре дошли в канала на Glory Art. Аз съм Glory и днешното видео е продължение от предходното, където ще гледаме TikTok видеа свързани с рисуване. Може да се посмеем, може да поревем малко, може да научим нещо ново, но основно ще се забавляваме. Ще видим. Но преди сме започнали, искам да благодаря на спонсорите на днешното видео, които са MyK. MyK е онлайн магазин за корейски продукти за красота с офиси както в България, така и в Румъния. Те са официални вносители на едни от най-добрите висококачествени брандове, а сега и на хърватската компания Skintegra. Днес ще споделя с вас тяхната черен петък кампания, по време на която повечето продукти ще са с до 70% отстъпка, включително и тези на Skintegra, които ще са с 20% отстъпка. Не знам за вас, но аз така или иначе поръчвам от тях от доста време, затова със сигурност ще си направя един ранен коледен подарък от мен за мен. И ако ви прави впечатление по подобрението на моята кожа в последните 2 години, да, там е. То не е толкова грима, колкото грижа за кожата. Как? Официално започваме. Over the last 5 to 6 years, I've completed 20 to 30 sketchbooks. Колко? 30. 20 до 30 скетчбук. And from this vantage, I'll point out a few ideas on how you can improve your craft in less time. It might seem obvious, but they are to focus on consistency, quantity, and speed. Especially if you're just starting out, I think it's better to make 100 30-second sketches than it is to spend even more time on just one picture. Напълно съм съгласна с това нещо. Много помага в рисуването и като цяло в паметта във вашата ръка и това как се рисуват разни неща, да го правите бързо, без да се замисляте, но много пъти, отколкото да седнете да се фокусирате и да прекарате една седмица до изкусоряването на една рисунка. По-добре 100 бързи скици, отколкото една съвършена, но изпипана. I say 30 seconds because that's actually a common interval for gesture drawings. By doing this for 1 hour a day, you'll have 100 chances to calibrate your sense of proportion and the nuances of the human form. So even if you start with stick figures, you'll grow quickly. In 30 days, you'll have... Интересна е истината, като се замисля в колежа, който беше преди на български, оня скамърския колеж. Там имахме час по рисуване и в часа по рисуване имахме точно такова упражнение да рисуваме бързи скици 5 по 10 минути и сменяме позата, продължаваме нататък, който нарисува, колкото нарисува. Това е. Have 3,000 drawings. Also, this doesn't mean make throwaway art. Try your best and take pride in your effort, however humble it may seem. You're going to learn the most by doing. So do a lot, do it quickly, and do it every day. At least, that's how I got here. And then turn on reference window. Now select on the camera and tap on import reference. Now you can start drawing with your reference on the screen. You can adjust the reference window however you like. Number 2. Ако това ще помогне, тая функция има и в Procreate в Photoshop. Grid. Tap on this icon and select on grid. By tapping on grid settings, you can adjust the grid however you like. This can be especially helpful for drawing using the grid method. Number 3. Interpolation. Did you notice that when you zoom in, it looks pixelated? Tap on this icon and select smooth. Now when you zoom in, it is not pixelated. Да, не е пикселизирано, просто е размазано. Having trouble drawing hands? Да. Let me show you a little thing. You might be used to sketching them like this, which isn't wrong, but let's try something different. Okay. Let me demonstrate. Sausage, sausage, nugget. Sausage, nugget. Beans. Wow, a full English. OMG, there it is again. Let's Не use съм сигурна това как променя начин на рисуване и помага, освен че е забавно, да видим. this to make one of our own. Fenced? What about like this? Well, that was easy. Knew it's reaching for me. Let me know if it helped. TH. Тук съм малко 50-50, дали е полезно, дали просто е писал. Изглежда като хак, обаче реално това си е начина за рисуване на ръце, обаче по учебници не го наричат наденичка, бобчета.
А в интернет, какво да ви кажа? Does your sketch always looks godly awesome, but your line art always... Да, най-яко ми изглеждат рисунките, когато сме на етап скица. Като почнеш да ги чистиш, нещо умира. sucks? Then don't waste your time doing an awful line art. Instead, clean your sketch. If you clean it well enough, it will look so pretty. Does your sketch... Отново, до толкова изчисти тая скица, че прилича на лайн арт, което е, не знам, спестяваш ли време? Не, даже според мен това бил в него, изчистването бил в него повече време, отколкото скицирането на нов леер, така че днешните съвети от TikTok за рисуване са с съмнителна стойност. Ghosting, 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 that's what's up, ghosting. Hey Bobo, too much capacity to learn me from Google. My mama told me that the money outgrew you. My horoscope said I'm really on my noodle. I'm troubling, I'm puzzling, it's a duke. Baby, yes America got a problem. Geeked up, choosy love with a... Честно казано, кефех се на музиката и не бях много фокусирана върху туториала, така че ще го гледам пак. Ghosting, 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 that's what's up, ghosting. Hey Bobo, too much capacity to learn me from Google. My mama told me that the money outgrew you. My horoscope said I'm really on my noodle. I'm troubling, I'm puzzling, it's a duke. Baby, yes America got a problem. Geeked up, choosy love with a... Добре, кратката история е, че това е как се създават гридове, върху които да строите перспектива. Ще добавя тук някъде на екрана как изглежда един такъв грид и рисунка върху него, но общо взето, когато рисувате в перспектива, обектите се съкръщават, иначе казано, когато аз съм тук, главата ми е толкова голяма. Обаче, когато и да ето там, защото съм по-далеч, главата ми вместо да е толкова голяма, тя ще е и толкова голяма. Want to learn how to draw a wolf cut? First draw an upside down ramen bowl, then you want to draw two S's on both sides. Let's mark the hairline around here. First draw a McDonald's logo, then connect it to the ramen bowl. So the direction of the hair is like this. Now just draw a bunch of bananas, following the arrow. And on the ends, just draw mini bananas. Do the same. Отново, нещо, което е лесно, някак си правят сложно. Защо? Не знам. Буквално, на мен някой да ми го обясни по този начин, аз ще гледам точка. Same for the other side. For the lower part, draw an S on both sides again, then draw mini bananas at the end. Okay, so far she looks kind of bald, so let's add sideburns here, and then some bangs. Let's color real quick, shade the lower parts like this, and add random stray hair to make it more emo. Lastly, just airbrush a light color like this. Alright, now let's add details. Trust me, tracing is good. If you're tracing over another artist's artwork or something else and then you claim it as your own, then you're doing great. Never do... What the fuck? Добре. Буквално не. Никога не копирайте чужда творба едно към едно. Може да го използвате като референция, може да се вдъхновявате, може да я изучавате, но и я копирате на наслой и накрая да кажете, че това е ваша рисунка. Абсолютно никога не го правете с това. Много се надявам, че той се базика нещо. Да видим нататък. Never do that, and if you're tracing over the outline of the drawing, you're doing it wrong. If you're actually trying to study the drawing, you're going to break it down into its simplest form so you can understand its construction. Doing this on artists you like can really help you understand how Точно така. Така се изучават творби. they build their characters, and even doing this on the artist itself can help. And remember, if you trace and then claim it as your own art, I think that the biggest flex of an artist is to be able to draw characters from any background, any ethnicity, and any color. If you're able to do that, I honestly think you're part of that 1%. В графичен дизайн имам доста илюстрации, които са на различни етноси, обаче като дигитално рисуване, като хия готинките, които вие сте виждали. Даже не мога да сетя дали има някоя заброшена. Определено трябва да поработя върху това. Art tips that actually help me. Number 1. Make as many doodles as you can. Drawing things without trying to make them look good or cool can really help avoiding art block, and can also help you get more confident with your lines and art style. Иначе казано като скициране за упражнение. To watch tutorials, speed paints videos,
They are a really good motivation booster, are a few artists that really help me. Number 3, compare your own art. By doing this, you can see your improvement throughout the years, months. Много правилно. Така, от мен да знаете, не дейте да сравнявате вашите рисунки с чуждите рисунки. Сравнявайте вашите рисунки от днес с тези, които сте нарисували преди една година. Така може да се сигурни да не имате прогрес или по-лошо талент провал. Най-лесното е да се сравнявате с някой, който се занимава с това нещо от 3 пъти повече време и да си кажете, от мен не става нищо, приключвам, край. Не. And can give you really good confidence. Number 4, draw what you love. You shouldn't care about likes and views. Drawing what you love will motivate you drawing more, and you will have fun doing it. I improved so much in the past year because I actually tried out those tips, and now I am really proud of my art. Last one, learn to love your art itself. I know it can be hard when you see all the mistakes, but hating on it won't help. Just know there's always a way to improve. Love you, bye-bye. Bye-bye. Art hacks that I wish somebody told me earlier. I was always told watercolor is permanent. If you mess up, you can't fix it. Well, guess what? You can. Какво? Как? Another one, when the vibrant river of my Copic marker ran dry, I thought I had to get a new cartridge. Трябва да го презаредиш изпълнителя. Apparently not, just dump hand sanitizer on. Пред 4-ти клас, когато маркерите ни вече се изхъбят, вместо да си купим маркери, това сиромашки хакове, или с ацетон, капвате малко или спирт, или лъкочистител вътре, така че да го поразреди от някъде. Той маркер се здобява с поне още една седмица живот. And it's good as new. I wish I knew this sooner. Do you have cheap acrylic paint that doesn't work very well but you don't want to throw it away? Just heat water and cornstarch until it turns into this thick, goopy consistency. Then just mix a little bit in with your cheaper paint and... Ами супер съмнително дали ще стане, но съм склонна да пробвам, защото аз имам така хубав набор от ефтина акрилна боя, която не мисля, че ще използвам някога, но в името на теста, защо не, само не съм сигурна откъде мога да купя cornstarch. So I drew every single day for the past 3 years straight, and here are some things that I wish someone told me when I first started drawing. Okay, Дай, момиче, кажи ни как се прави. First, don't try and learn how to spin a pencil with your Apple Pencil, because Ай, ще пробвам с обикновен. Okay, fail. Because honestly, I fell on the ground so many times that I had to buy these like little Apple Pencil replacement tip things. Което ми напомня, че моите са за Словения. И трябва да намеря къде оригиналното че с писит. So yeah, don't do that. Next, I wish someone told me to focus more on coloring than line art. Like, it might be controversial, but I stand by 100%. Абсолютно е права. Чухте ли като не спука ръката? Абсолютно е права. Стойностите и контраста са много по-важни от линията и контура. So I would definitely spend more time playing around with different coloring techniques and just really understanding how to apply color to make a more interesting piece. Next, I wish I played around and like used these stamp guidelines more. Of course, you don't want to use it too much to the point where you're like 100% reliant on them, but I think it's super helpful for all levels, honestly. If you want to try something new, like a new style, a new pose, a new angle. Honestly, just a really good stepping stone to help you get there. Don't know what to draw on the first page. I got you. Just skip it. Топ съвет. Instead of shading with black on a lower opacity, use a multiply or linear burn layer instead. Make sure to use references when you're drawing. No one can remember what everything looks like off the top of their head. When painting, make sure your midtone is more saturated than your shadow tone. This is Супер добър съвет, запомнете го, приложете го. especially helps when trying to make skin feel more vibrant and alive. Make sure to name your layers, especially if you have a lot of them. Learn basic perspective. This will really help out if you want to draw backgrounds. If you're using Photoshop, hold Shift to draw a perfectly straight line. Learn color theory. When drawing a human, Значи, човека така прелетя през цветната теория, че ще каже, че е нещо малко. Хора, композиция, перспектива, анатомия, цветна теория. Това са колко? 4 неща. Тия 4 неща са фундаментални неща, които трябва да научите, преди да можете спокойно да рисувате и да знаете, че окей,
аз мога да рисувам, независимо в какъв стил. Human simplify their anatomy into basic shapes. This will make it much easier to draw. If you don't know what colors to pick when coloring a character, use a pre-made color palette. You can find heaps of these online. When drawing line art, don't be afraid to draw over your already existing lines. Just make sure to erase the parts you don't want after. И това видео ще бъде финалното видео за мен, защото според мен беше най-полезно от всички, които изгледахме до сега. Надявам се, че сте научили нещо. Аз определено научих няколко интересни неща, няколко хака. Ще ги пробвам, да не се окаже, че са просто поредния скам. И това беше всичко за днес. Надявам се, че видеото ви е било интересно, полезно. Ако е така, дайте по един лайк. Кога за Бога казвам лайк? Дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала и тъй като това е последния петък за ноември. Следващия петък, когато ще има ново видео, вече ще бъде декември. Това означава само едно единствено нещо. Ще рисуваме на коледна тематика. Да видим следващата седмица. Благодаря ви, че гледахте. Чао!